Стремеж към перфектния живот, демотивация, сравнение с другите и илюзия. Добре дошли обратно в канала на The Metric Mind. Днешната тема е именно за социалните мрежи и как това влияе на нашето мислене. Първото нещо, което ще обсъдим, е стремежът към перфектния живот. Виждаме как някой си купил нова кола, ново жилище, на ваканция, някъде на почивка или пък има супер продуктивен ден и си казваме защо и нашето ежедневие, защо и нашият живот не изглежда по този начин. А реалността всъщност е съвсем различна. Хората показват това, което другите искат да видят. Много малко хора в социалните мрежи показват и своите недостатъци, както и недостатъците на своя живот. По този начин доста хора започват да се паникьосват, да започват да мислят негативно и започват да губят фокуса и това те всъщност да се развият в тази посока, в която те са решили. Второто нещо е демотивация чрез сравнение. Социалните мрежи и целият този алгоритъм е направен така, че човек да не пропусне нещо и се попада в един магиосен кръг, който е така наречения FOMO, т.е. страх да не изпуснем нещо. И вместо да се учим или да се вдъхновяваме от така наречените наши инфлуенсъри или от хората, които следваме, ние започваме да гледаме техните успехи, това те какво постигат, а не какво ние можем да направим. И по този начин се получава една демотивация, едно потискане, което всъщност води до доста проблеми в главата на хората и някои започват дори и да се депресират по този начин. Например, някой стартира бизнес и той за 6 месеца е успял да го направи успешен, успял да привлече клиенти и ние всъщност се фокусираме върху тези 6 месеца, в които този човек е успял, а не всъщност в реалността, която е, че колко вложени години е коствало този човек да се реши да създаде нещо, колко безсънни нощи и колко опити и грешки, които всъщност ние не виждаме. Третата точка е илюзията за възможности. В социалните мрежи всеки парадира с нещо в повечето случаи, при което ние си мислим, че всеки има повече възможности от нас, всеки има повече отдадено нещо от нас и започваме отново да се въртим в този омагиосен кръг и вместо да се концентрираме върху нашите реални стъпки, ние започваме да се замисляме, ако аз имах тези възможности, ще да бъде доста по-лесно, или ако имах това и това, ще да стигна по-бързо до крайната цел, а резултатът е повече тревога и по-малко мотивация. И да, има хора, които се мотивират от другите, когато виждат, че те имат успех и те са постигнали нещо от нулата, но повечето хора започват да се сравняват и да се вманячават по това нещо, вместо да действат. И колкото повече време прекараме в скролването и в това да гледаме другите какво имат, толкова повече ние започваме да саботираме нашата продуктивност и нашата мотивация. Защото виждаме успеха на другите, но не действаме по нашия собствен път. Защото в крайна сметка това е най-важното, тъй като ние силим в едно нещо, друг в друго и вместо ние да концентрираме тази енергия, която даваме в цялото това скролване и сравняване в нещо добро, ние я пропиляваме. И истината е, че социалните мрежи са един инструмент, а не реалността. И е хубаво това нещо да го осъзнаем, за да може малко по малко да започваме да надграждаме себе си и когато гледаме някой успешен човек в социалните мрежи, ние да се мотивираме да вземем пример от него, а не просто да стоим на леглото и да се оплакваме защо на нас не ни се получават нещата. Затова нека се фокусираме върху нашите малки ежедневни стъпки. Направете си един план, направете си една цел за следващите 3 или 4 месеца и просто планувайте стъпките към тази цел. Не се фокусирайте върху нея, а се фокусирайте повече върху стъпките, за да я постигнете. Нека се фокусираме върху това, което ние може да контролираме, а не върху това, което нас може да контролира. Защото мотивацията е всъщност отвътре и това е на база на нашите избори, нашите действия, нашите малки стъпки, а не от перфектната снимка в Instagram или перфектното стори. Това беше една малка част от поредицата за личностно развитие и това как външните фактори оказват влияние върху нашите мозъци. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала ни
Последвайте ни в социалните мрежи, които ще намерите по-долу в описанието и до следващото видео!